Здравейте на всички, тук е ShadowMoreBG с вас и днес ще играем на един паркър мап, който се казва... как се казва? Чакайте само да видим. Missing Color 2. Да. Xbox Live, да, влезам съм в Xbox Live. Значи ти се казваш, чакайте. В Xbox Live, добре, Twitter, JoaBroIt. Добре, тук е за... Rose, thank you. Добре, да почваме да играем. Така, трябва да скачаме върху това. Така, добре. Чакайте малко аз са. Не, трябва да се върна от начало. Така. Така. И това не мога да го скоча. Така. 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 Уа, какво стана? Така. Фак. Да се обърках тотално тук. Добре, много съм сопна тази игра. На компютър или на PlayStation не е, но... Така. Добре, next level. А това тук излежа по-гадно. Да. Тук е... по-гадно. И нищо не виждаш. Да. Ей, защо? Това ми изнервя. Хайде бе. Де? Сега къде я скоча? What the fuck? Next level, добре. А, добре. Така. Така. Така, добре. А, защо не мога да скоча там? Така. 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 Добре, нищо не виждам. Напред ли трябва да върва? А, ето. Да. Оп. И? Чакай, значи тука и трябва да скоча чак там. Ама... What? Какъв е този мап, бе? Добре, хора, аз нищо не виждам. Тук и аз нищо не нямам от мене. Чакай, значи тук има един куб. А,
Значи първо трябва да скоча тук. После там. Това е доста трудно. Но ще успея. Да го мина. Значи тук има. Е, фак. Защо значи аз скочих? Тук. Трябва да скоча тук. Чакай. Не, ще да го мина. Значи развали горе-долу. Горе-долу хора разбраха да се прави. Значи... Ох, аз стъпвам върху него, обаче падам. Гадно са го направили, защото нищо не може да се види. Буквално. Е, дори така нищо не мога да видя. Не! Не! Хора, ще да го мина! Добре. Разбрах, разбрах как е. Що стееме? Значи тук. Е, фак. Ще е догонина. Значи тук. После. Добре. Скачам. Добре, не. Тук. Тук е малко. Тук трябва да има нещо. Нали? Да. Аз почвам от тук. Тук постъпвам тук. И да. Така. А, това измерва, що? Ама защо бе? Гадно. Тъп мап. Тъп мап да ти. Гле. Добре бе, къде трябва да стъпва бе, да ти се не види. Значи от тук трябва да отиде. Ето тук. А, бе. Значи тук така. Тук съвсем се прецаках. Да. Ето го толкова. Добре, значи по диагонал. Значи като скочиш тук.
помогам, че е тъмно. Браво! Браво! Така, добре. Скачаме така. Така. Че никой се си така, добре. Така. Аз тук съм си. Така. Сейчас как-то стопа. Тук. Така. Така. Значи после... Така. О, лапаях! А тук защо върва по това? Аз в момента не се ли върта в кръг? Трябва да следвам бялата пътека. Аз се върта в кръг. Яко това още чупа. Аз докато го чупа. Не, няма холда. Кой да си вземеш сам, че си бош чекни, кой ще ходиш? Можеш ли така, но трябваше да си вземем жестко от пълнито. Добре, минахме мапа, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, не забравяйте да се абонирате. Да праснете един лайк. И това ще бъде всичко. Айде. Чао!